виждаме. Да, там на единия върх има един кол. Ма коли той? Да, най-отгоре, нали такъв? Защото ми изглежда по-голямо. Не. А пък по-надолу има някакви животни до другия. От билото от другата страна има и някакви животни. Големи и малки. 4-5 виждам. Тук е пълно с паяци. Ами не мога да. По-скоро са коне. Голяма рядко се диви кози да видиш. Ма мисля, че са по-големи. Я? Виж ги, значи те с двата от лявата страна. Върх който от лявото вило има нещо. Ма не го виждам кой е. Крави, може. Или коне. Краве и коне, бе, няма кози тук. 4-5 са някакви. Как ще няма, аз съм виждал. Ма много отдалеч.